Значи единия крак по-къс, така ли? Я сядай. Сядай хубаво така. Хубаво така, хубаво седи. Дай да дигнем това. А така, кой крак ти е по-къс? Ами то показва обратното, сестра. Другия крак показва, че е по-къс. Този. Не знам. Този показва, че е по-къс и то виж по петата, ако мериме към 2 см. Този по-къс. Обаче сега ще се изравнат. Вярваш ли го? Вярвам. Как е излязъл от ябълката малко? Другия излязъл. Тук съм за операция. Тук съм за излязъл от ябълката? Ябълката, да. Господи, в името на Исус да бъде изцелена ябълката. Прешиите, дисковете, ябълката, почват да се изравняват краката. Какво става, не мога ви кажа, обаче силата на Святия Дух ти се обрети. Грасия, Сеньор Хесу Христо! Глория ту номбре! Алелуя! Стани! Стани! Ела тука! Развижи се! Развижи краката! Дигай краката! Дигай! Я се наведи, напри нещо, дето сте боляло. Не можех и така да направя. И аз също. Я го кажи на испански сега. Gracias a Dios. Yo quería operarme aquí y la pierna mía estaba más corta y ahora estoy bien. И no podía ser así, а? No podía ser. Я сега го направи. Ni así. Aleluya. Todo es posible con Dios. Es muy fácil. Para Dios. Jesús ha dicho: No temas, solamente cree y serás salvo. Amén.